Здравейте хора, днес ще правим друго Fortnite предизвикателство, а именно в началото на играта отваряме един чест и с лута от честа си оставяме до края на играта. Като както в миналото предизвикателство, правилата са почти същите, хиловете и патроните са позволени. Та, надявам се видеото да ви хареса и да продължаваме. Да, принципно. Махни си Марко. Там лендва два тима. О, при нас лендва един. Нямаш ли при нас лендва два тима? Well. Да, но намерим. Аз мисля, че би трябвало тук да има чест. Well, I'm landing here. Да, при мен има. Окей, нека видим. Ой, при мен има. Да ми нещо хубаво. Кой пистолет, бро? Това не знам колко ще е добре. Хора, между Пистолете? Да. С през пистол. За SMG. Well. Добре. Ти си добра. Между хора, забрахме Ама ти знаеш ли какво е SMG? Какво? Но това е гадното. Аз съм братле с през пистол. Окей, дай тази игра ще ви играм по-секюр, аз се махам. Се бива вече. Пичовете се едно са от ботови, брат. Няма да те спасявам после, така че идвай. Аз actually се едно играл в ботови. Ако ни е пуснал в някоя леко е ботови, където... Ама не да всъщност накрая се качат ботове, да. Напълно възможно да са били ботове там. Левкам играта. Actually са ботове, просто ти не разбираш какво се случи. Ела да ме реведнеш. Идвам. Брат. Братле. Както видяхте хора, да ни рейджна. Не съм рейджна, ти просто actually не знаеш какво се случи. Epic, fix your fucking game. Да ти кажа как умрях? Не. Ево тук да се такова. Дай да ми дозата по оръжие. Брат, мене пикекса ми мина 8 пъти през него и не хитна нито един път. Аз нямах патрони. Лети. Имаш ли патрони за SMG? Не. Какво е това? Не ми е чак толкова зле SMG-то, ама... Бих предпочел помпа. Елес фарм. Имагин в фулбоксъм някой брат и почвам да го стрелям с пистолет, че не с помпа. Ще е много нереално. Това basically е апгрейдната версия на миналото ни предизвикателство. Аз вземам макс матова. И след малко ще дойда и аз да фишвам. Тук има бандажи, не знам как съм ги пропуснал. А ти откъде за въдицата? До мен. Би трябва да има още или не знам. Не виждам, аз ще тира от друга страна. Maybe няма. При мен би трябвало да има. О, дем, аз съм 90 левел. Окей, играта ми дава ярова. Стрелят ме. Макс е там.
Трябва да се наутим, защото Трябва ми доста фишове, честно да ти кажа. аз нямам и патрони. Тук човек. Как си ги избягвай? Да бе, ама не е толкова лесно. Кой намерих бандажа? Аз стим да се намеря по-секюр място за фишване. Аз пък тя трябва да си намеря място за фишване. Защото... Сега като тръгна зоната... А, на тебе има човек, бе. За да ме игра много. Игра не е толкова. Ай, бият ме. Има помпи. Стъкнат съм. Аз стъкнах само с мотора ми. Едно е. Добре, тук трябва да го играем IQ. Човек. Трудно. Двамата ме спамат като луди. За 10 кръв, ама имам доста. Добре, нека помислим как да го изиграем. Той ме ръчна. Аз май имам повече да мисля, като се да... Да. За мен ли си? О, да имам. Да имам, те решиха да ни спамат. И двамата са горе. Дец. Един е изчистен. Фак. Само дето от зона. Чека, с това пистолече нищо не мога да направя. Найс. О, тук ще те ревайвам. Ето ти вземи. Всичките ли ми дропна? Не, имам си. Окей, Аз имам и само. медкит. Аз имам медкит, бе, брат. Имах 9. Аз бях някакво на 10 просто и... Исках да взема фишка да... Да зоната по-сейф, ама... Не ми дропа. Дават ми само шилд фишка. Аз взех ли му патроните въпрос. Е, тук може да ловиме доста време. Имаме. Да. Е първи фиш. О, има бобче. Бате чил. Така ще си пишвам ето тук. Добър човек. 15 фиша взети този матч. Аз почвам да стаквам. Може би си става в бобчето даже, да. Така ще направя. Аз ще изостава това. Шилда. So, shoot bubble. Ще много бавно го цъкна.
време за кемпене. Basically цъкаме от хил. Винаги може да го играем в зона, да вземем много материал, просто да цъкаме зона. Да, но базата ни е прекалено далече от крайната зона. Е, по-напреда. Ще цъкаме торнамент мод, човек. В Battle Royale. Окей, аз съм фул с такива риби, но ще продължавам. Защото на мен накрая водицата ми няма да ми трябва. Някъде, ето тук ако го направим. Си друг с пистолетчество. За сега тук сме добре. Я вхвърли до мене, направи се още една пътка. Колко може да стакваме? 3. А от нормалните? 3. А не. Аз съм 4. Какво 4? 4 такива по-паранормални, където е за лайки. Сигурно да има 4 вече. А, аз съм в 4. Нека го маркам това на мапа. Окей, ще трябва да тръгваме. Да, let's go, нека се започва. Сега. Опитваш се да избягаш абсолютно всички хора, които виждаш. Да, не знам. NPC? Аз трябва да отиваме по-напред и продължаваме. Аз имам ли голд да купа? Аз имам голд, май. Имам 3, кога съм насъбрал 3000 голд, бе. Аз имам 4800. Ама купих, нали, един бот от DVI. Така. Добре, аз продължавам. Намеря хора. Ето тук го направих така. Аз тя ще... Ела, при мен има предостатъчно място за двамата. На мен има доста хора. Избягвай ги. Окей, маркни тази... Маркни тази база, защото ще я правим на още една такова. Маркния. Маркния. Тук ли? Да, мъркни просто е тук да си го имаме. О, аз това марквам. Имаше патрони. Малко. Искаш да ти дам, аз имам 300. Да, може. Колко? 70 имам. Така. Кое да взема повече, шилд фишове или хилд? Вземи White Hill, вземи и двете. Не мога и двете. Мисля, че имаш предостатъчно място в инвентара. Имам 6 шилд фиша и 4 нормални. Така добре ли? Сега няма да вземам White Hill, ще взема 8 White Hill
Войците кога ще е дропало? Окей, време е. Да си ходим. Респе. Войците, още може да го видим. Можем да сме за... Аз ще си запазя войците. Ако имаш място. Въпросът ми е, че трябваше да стакна още един white popper. Имаш време, аз ще ги нова. Да. Хора, съжаляваме, че тази игра повече не е толкова много битки, ама аз пистолетчето естествено, че няма много какво да направим. Да. Както казват хората, a win is a win. Окей, взех макс патрони, ала тук има патрони. Колко? Сигурно съм към 300. Как ги взе? Има някой човек умрял тук. То има и мат. Но съм тъпия. Я лови риба е тук от храст. Не от храст. Чакай, ще направим база. Е така. Лава лови, че се пребих да изям един повър. Абе, човек. Давай. Дани? Как? Ото има тук. Не се чуват никакви битки, значи абсолютно всички може би кемпът някъде. Нас ни върши с зона много добре. О, тя се връща при нашите локации. Нашата локация я загубих. Аз имам. Махнах се марка. Не, той махна и друга локация. Да, знам. Ей, тук е. Окей, имаме шанс да ги white kill. Да ги out kill. Въпросът е, че трябва да много добре да го изиграем. Целият ни инвентар трябва да е в white hill, ако ще ги white hill. Ако ще ги out hill. Ядай. О, ти изядай. Сме на много добро място, помежду другото. Али, брат, какво ти кажа? Аз след малко ще взема само да знаеш. За 4000 яв. Това беше малко. Все това. Трябва да си стакнем, но ще да не трябва. Пресени ми трябва повече, ако иска спри. На мен ми трябва още 4 да си дропна въдицата. Тръгни. Чакай. Стой. Той ще ни ръжнат. Стой. Не бъди. Я се заври в ъгълчето. Не, в другото. Е така. Що? Да му ги гледам през колно. О, маля, колко ни плува зоната. Не ни е пълно в момента. Перфектно ни е за стария спот, има повече неща. Айде да прим? Не, няма как да отидем. Ела да е зон, бързо. Ела да е зон. Идваш ли? Де сайт? Десай, да. Да е зон. Защо сме там? Що там? Защото по-лесно ще стигнем. В смисъл ще стигнем без да ни забележат. Лош, виждаш ли къде е зоната? Да. Не. Въпросът е отгоре имахме хора, ако не знаеш. Ще ти макна марка. Не си. Нищо не ми излиза. Не ти я разбрах лойката. При мен има човек. При мен има доста от. Приметките. Окей, поте. Се изпия един човек, защото няма да изядем една рибка. При базата ли си? Не. Пред нас. Минус 38. Ела, при базата. Ръчнаха те.
Хай се. Не, ела, припазите, защото нищо няма да им набия. О, what? Има трейлган? То това е като пентейва. О, Така изглежда. окей. О, това е много окей. Окей, ела да се заврем отдолу. Нали? Брат, трябва да го играм много сейф. Не ни върза обаче. Ич. Точно обратното на вързане. Брат, спомете ни повече за Бога. Изправя великата китайска стена, брата. Въпросът ми е защо се движи толкова бързо една от последните зони, бе, брат. Не, няма да се... Трябва да следваме отдолу. Това при базата ни. Отгоре са. Да знам. Видях. Така, взимай си неща. Реалган Добре. лаптоп. Те не знаят, че имаме чак толкова много пил. Разделиха се много жестоко. Мисля, че и двама са на мене. Мисля, и двамата гледат мене и преди. Удариме се с С5. Човек. крак. На мене. Имаш достатъчно хилваме, може да пустиш малко. 25 няма много хила вече. Крак. Взимаш и от барелите. На макса. 25. Не. Ще умра. Няма материал. Пак ли не ни върза? Ти мислиш, че ще ни вържа някога? Колон 2 Дет съм. Съм си. Получвай. Не мога. Трябва да умра от зона. Имам 3 медкита, ако искаш. Okay. Имаш доста билдове. Хилни в опра. Найс. Просто околни. Може да скаш хай, ако искаш. На малко, а не мога да видя демидж. Имаш билдове. Трябваше да строиш. Нищо. Не трай. Good И luck. хора, това е днескашното видео. Ако ви е харесало, дайте лайк и се абонирайте с камбанка за нас за още такива интересни видеа. Бай-бай. Довиждане.